Здравей, България! Срещата във Варна с много сериозни мерки за сигурност, с много голямо внимание от цяла Европа. България, освен че е председателство в момента Европейския съюз, ма е една от малкото държави, с които изобщо Ердоган може да разговаря след огромното напрежение, което натрупа с много от европейските лидери. Да, срещата вчера имаше положителен ефект, поне от гледна точка на това, че разговорите продължават. Завърши с една обща снимка и с хващане за ръце. Юнкер направи впечатление, коментирахме го и по-малко и по-рано с Ади, че мина през едни такива сравнения, как имало дъжд и мъгла в момента във Варна, друг път било по-синьо небето и по-слънчево. На няколко пъти му се налагало да става, докато са тези разговори. Сдържан пък беше Ердоган. Каза, че е романтичен човек, Юнкер също така. По принцип обаче е тъжен от отношенията между Европейския съюз и Турция. А накрая каза, че ще говори кратко, защото го е заболял кръка. Имаше много такива метафори в изказването. Му беше цветен, така както сме свикнали. Това е добре. Показва се и настроение, и желание за такава среща. Това е един от успехите, че те седнаха на една маса. Друг успех е, че споразумението продължава да бъде в сила, тъй като неговото съществуване и продължение беше поставено под въпрос преди началото на тази среща. Най-малкото са заявките на Ердоган за това, че ако не бъдат изплатени спешно тези траншове, които отиват за помощ за справяне с бежанците, това споразумение е под въпрос. От друга страна пък Европейския съюз съвсем ясно съобщи, че има условия към Турция, включително и такива условия, от които зависеше дали тази среща ще се проведе. В крайна сметка тя не само се проведе и споразумението не само ще продължи, но и се показа, че има желание за диалог и от двете страни и че то най-вероятно ще продължи на нова среща през месец юни. Това, което засяга България, Борисов даде да се разбере, че е поставил въпроси, за които беше притискан в изказвания и на президента Румен Радев и на БСП, да постави твърдо въпроси, например, за обезщетенията, които не се изплащат, а са присъдени от Ангорския договор от 26-та година Турция да обезщети наследниците на беженците от Беломорската, от Тракия, тракийските беженци. Това беше и в деня на Тракия. Румен Радев вчера каза, нека да не се замита под килима по геополитически причини тази несправедливост. Така че Борисов каза, че е поставил тези въпроси или поне се е разбрал с Ердоган да каже, че е поставил тези остри въпроси. Както и Ердоган е поставил обаче много въпроси насрещно, и то доста, за вакъфските имоти, за пенсии, обезщетения и така нататък. Дори пенсии на българските изселници от възродителния процес, регулирането на нивата на реките даже. Тунджа онзи ден е наводнила Одрин, реки, които повишават нивата си, вакъфски имоти и така нататък. Още от най-важното тези срещи, след това продължаваме с коментарите. Ако ме питате дали тази вечер постигнахме решения или компромиси, отговорът е не. Ние се убедихме, че диалогът с Турция трябва да продължи. Турция трябва да поеме по пътя на демокрацията. Разбираме, че Турция преживя много, но ние призоваваме да не бъдат уронвани човешките права. Надявам се, че вече периодът на лоши отношения между Европейския съюз и Турция е останал в миналото. Трябва да работим повече и да се подобрят нашите отношения. Турция изпълнява своите ангажименти в борбата с тероризма и бежанците. В Турция има 4 милиона бежанци от Сирия и Ирак. Надявам се, че вторият транш от 3 милиарда евро ще бъде изпратен скоро. Ще бъде грешка да се изолира Турция. Не трябва да има съмнения по отношение на тези 3 милиарда евро. Ангажимента на Европейския съюз ще бъде спазен. Понякога ми се налагаше да ставам да се разхождам в стаята. Тази част няма да я разказвам. Аз съм против идеята да прекратим преговорите с Турция. Не. Аз съм гарант, че тези преговори ще продължат. Имам забележка към протокола, че във Варна има твърде много военни, които пазят срещата. Значи трябва да благодаря на протокола. Аз чух, че на времето Доналд и Тайпи са играли в футбол в Полша, били са си дуспи. Още от Жан-Клод Юнкер, когато е премиер с президента Ердоган. Нали, това, че се усмихнаха, ако щете, и си заговориха така за миналото от човешкия език, след тези обиди, които се носиха, мисля, че мира е най-ценното нещо. Методи Владимиров ще включим първо. При него е Екатерина Захарева, външния министър. Добро утро, Методи.
Дали колегите разбират, че вече имат възможност да започнат? Да. Добро утро, точно така. Имаме връзка вече. Първи ексклузивни коментари от външния министър след срещата на върха, която беше определена като историческа. Една среща, от която вече има и конкретни резултати. На първо място най-важната тема за България, именно мигрантското споразумение, е факт и продължава да действа споразумението между Европа и Турция. Още от темите, които бяха загатати вчера, нека чуем сега, след като продължаваме и с ексклузивния коментар. Разбирам, че синхроните вече сме чули. Директно към министър Захариева. Министър Захариева, една среща, която наистина светът определи като историческа, която постигна много. Всички поздравиха България за дипломатически успех, който е постигнала. Мигрантското споразумение. Да започнем от там. Добро утро на вашите зрители. Наистина много важна и, както вие казахте, светът я определи като историческа. С много добър тон. Предполагам, че тези, които са проследили и изявленията, и изобщо вътре на срещата, аз подчертавам, че тонът беше изключително добър. Освен най-важното за България, това е запазване на споразумението, 87% намаляване на вълната, това на натиск, всъщност на българската граница няма натиск. И ангажиментите, които чухте от Европейската комисия, но и от Турция, което е изключително важно, за това, че споразумението работи, за това, че то трябва да продължи и всяка от страните трябва да изпълнява ангажиментите си по него, нещо, което е много важно и то е дългосрочно, ангажимента да се нормализират отношенията. Чухте посланията и от президент Ердоган, чухте посланията и от Туска и от Юнкер. Без скриваме нещата, които имаме като противоречие, се разбрахме да се фокусираме и върху нормализиране на отношенията, и върху позитивните неща, и върху общите стратегически интереси, които имаме. Аз като външен министър ми направи впечатление и финала на изказването на президент Ердоган. Подчерта районите, в които има голяма нестабилност. Подчерта и така, колкото го цитирам правилно, каза: нека заедно с Европа да работим за нормализиране на Сирия, да работим за нормализиране на Ирак, Афганистан, Пакистан. Така че това е подадена ръка. Разбира се, от тук нататък много работа предстои. Разбира се, че се поставиха въпросите от страна на Европейския съюз за нещата, свързани с правовата държава, с Африн, с други неща, които, така да се каже, имаме противоречия. Но пък тона на срещата беше изключително конструктивен. Това обаче бяха темите, по които постигнахме съгласие, но имаше и такива, по които може би дипломацията беше на едни по-обтегнати отношения. Има различия. Продължава да има. Продължава да има различия по позициите, но това, което и как се решават различията, не се решават през медиите. Дипломация не се прави от телевизионния екран. Дипломация се прави на масата за преговори. Това се случи във Варна. Въпреки различията, тази позитивен тон, спомняте си, че Юнкер каза: аз много съжалявам и много се надявам от тук нататък, въпреки различията, да започнем да се фокусираме върху нещата, които заедно имаме като интерес. Заедно работим. Важно и за българските граждани. Имаше кратка двустранна среща преди започването на срещата с лидерската среща в лисабонския формат. Премиерът има се среща с президент Ердоган, който постави стоящите отворени въпроси от години, подчертавам. Там какво да очакваме? Темата за тракийските българи? Вижте, тази тема е от 92-а година. Споразумението за приятелство с Турция. Доста пъти са събирали смесената комисия. Последно се е събирал януари месец 2013, т.е. по времето на последната среща е била на премиера Борисов, отново на неговия кабинет. Чух много критики защо не се е събирала. Така да се каже, имали се също тези, които критикуват достатъчно време в управлението, ако беше толкова лесно да са решили този проблем. Много е важно обаче, че се разбрахме тази смесна комисия да се състои колкото е възможно по-скоро, за да възстановиме и така да се опитаме да решим тези отворени двустранни въпроси, които съществуват от много-много години. Но това, което е стратегическото значение на тази среща, е, че се подават ръце.
да видим дали ще се поемат тези подадени ръце от тук на Брюксел. Вчерашния ден наистина целият свят гледаше към България, по-специално към Варна. Друга важна, изключително важна за света новина дойде също от тук от Варна, темата за руските дипломати. По този въпрос какъв е коментар и най-важното българската позиция каква ще бъде? Да, вчера след като кацна, малко след като кацна и след кратка среща, която имаше с премиера Борисов, президентът Туск направи изявление от тук, а именно така координационната среща с решението на 16 до момента членки на Европейския съюз да експулсират турски дипломати. Мисля, че общо са около 20 през различните държави, различен брой. За момента България няма такова решение и счита, че разбира се, изказвайки солидарност, разбирайки, знаете и изявлението на външните министри, след което изявлението на Европейския съвет за основателните съмнения на Великобритания за участието на Русия, но България не счита, че в момента такива действия трябва да се предприемат, т.е. експулсиране на руски дипломати. Или съответно... Кратко за финал, по тази тема да очакваме ли ескалация на напрежение? Ами, то е голямо. То е голямо. Това, което трябва да се случи, е независимото разследване. Великобритания покани експерти от Организацията за забрана на химическото оръжие да вземе проби, да започне разследване и призива е наистина и руската страна да окаже съдействие в това разследване. Ако има недоверие между двете държави в техните разследващи органи, нека това да се случи от организацията, така както Великобритания направи. Сега е редно и руската страна да изпрати проби в тази организация. Независими са експертите, там са члени Русия, така че би трябвало този независим орган да проведе разследване. Следването. Благодаря ви. Чухте първи ексклюзивен коментар на външният министър Екатерина Захариева в ефира на Нова телевизия. Към момента България няма намерение да гони руски дипломати, а иначе обобщихме вече лидерската среща, която наистина накара целия свят да гледа към България. Методи, благодаря.